комисия по превъзвъртане и аквакултури за наличие на измрела риба в река Марица, при Пазарджик и тук при моста на Целопица. Сформирахме екипи и в Пазарджишка област, и в Пловдивска, които включваха експерти от регионалната инспекция по околна среда и води в Пазарджик и в Пловдив, представители на изпълнителната агенция по